Здравейте отново с вашите въпроси, скъпи приятели. Станислав Михайлов пита как е възможно един пилот да е по-бърз от друг, след като няма рекордни сектори. Пример е едната свободна тренировка в Монте-Карло, доколкото успявам да разбера, в която Макс Верстапен имаше рекордни времена и в трите сектори, а Хамилтън е с зелени секторни времена и излиза пред него. Честно казвам, аз не си спомням този момент, но нещо не е съвсем така, както описано, защото означаването с лилаво на даден сектор, за даден пилот, означава, че той е най-бърз от всички до момента в хода на тренировката. Ако, или квалификацията респективно, ако пилот, който е с зелени сектори, е по-бърз от този, който е показан преди това с лилави сектори, значи, че вероятно зад пилота с зелени сектори има някой, който е още по-бърз в секторите. Или има двама или трима пилоти в отделните сектори, които са постигнали в конкретния случай. Ако Макс е бил с три лилави сектора, след него Хамилтън е с топ обиколка, по-бързо от тази на Макс, но с зелени сектори, това значи, че между тях или след Хамилтън е имало други пилоти, които ние не сме видели, които са били по-бързи от Макс в отделните сектори. Те може и да са трима отделни пилоти. И тогава можем да получим такъв резултат. Но по принцип е доста трудно и за организаторите на предаванията да хванат абсолютно всеки момент. Обикновено следят лидерите. Виждаме как лидер, примерно, прави някаква супер обиколка, но в същото време негов пряк съперник прави още по-бърза обиколка. А трети може да е още по-бърз от втория и тогава може да получим тази картина. Поне аз така си обяснявам цялата ситуация. Разбира се, има и грешки на лайф тайминга, но специално в този случай според мен нещо подобно се е случило и така мога да го обясня. Иначе електрониката в момента вече работи доста добре, бъркат гумите още, но нещата като лайф тайминг в момента са на едно по-добро ниво, отколкото само преди 2-3 години. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.